Но това е добре, че е в учебника, защото влизайки там, той трябва да подреди себе си и да разбере всъщност какво иска от този живот. Празно му е, студено му е, вътрешното му дете е наранено, не знае дали ще бъде осъден, като цяло носи вина. В тежко състояние той. Това, че е отделен или от вас, или от другата жена, като цяло отделение, защото му липсва енергия. Всъщност той в момента, как да кажа, не изпитва любов, може би към никой. Просто в момента пречиства себе си, пречиства енергията, пречиства в тежък момент е, който е нужно да премине, за да се изчисти, за да разбере какво иска този човек. В момента той не е способен да обича. Да, в момента вижда, че той играе роля там, където се намира, или с вас е играл. То просто е много... В момента главата му е много объркана и аз се обърквам. Той не иска да играе роля и може би това се разбива. Ограниченията му, смисловните дейности, всичко се разбива в момента. В момента този човек не знае кое е истина, кое е неистина. Дали е правилно там, дето се намира, дали не. В момента анализира и се отдръпна от света и остава сам. Което е поздравление на този мъж, защото само единствено по този начин може човек да намери себе си. И това какво иска. И да види грешките си и когато стане там, най-дълбоко като влезе, като потъне. Ето Плутон. Не Плутон, Луна в Рак. Да, в момента Луната е съпругата. Рака, управител на Рака е Луната. И любовта и по красивия начин, значи съпругата, грижата и тук обаче има две лица. И любовта по красивия начин, чрез душата. Задълженията, душата. И сега аз какво искам? Той с някой или с вас, или с другата е свързан. Я да видим вие ли сте или другата жена, сте близнаци по дух. Всъщност и с вас, и с другата жена има сродност. Не иска да пуска другата жена, обаче и с вас иска ново начало и в момента точно това те разформира. Той бяга от любовта, бяга от мислите си, това вас ви вкара да висите и да не знаете какво да правите, обаче е нужно да вземете решение, да продължите напред и просто даже вижте си ли казват, слушай, не говори. Просто не споделяйте това, което преживявате. Оставете човека да мине през процеса си и ви продължете напред. Като давате любов на себе си, вие ще привлечете такава. В момента това мога да кажа, иначе като цяло човека нито иска вас да пусне, нито иска да пусне там, където се намира. Защото е в трансформация. В момента наистина в чувствата му, вижте, чувствата му няма чувство. Времето е спряло. Урок,
който той може би е наясно вече, че не трябва да манипулира жените и да избере, ако трябва да избира. Не иска да манипулира, чувства вина по този начин, съвестта го гързе и иска да се стабилизира, а следващото време си минава през трансформация, където не му е лесно хич. Съвет за вас. Да продължите напред, да изберете любовта. Да, ето ги тук. Да се съедините с Бог, пречистване, да влезете в енергията на медитация, да си правите като цяло. Защото тази е токсична енергия. Да по труден път вървите, да, не ви е лесно, но и ви израствате и тук не е нужно да си играете с живота, да изберете себе си. Да няма лъжа, да няма манипулация, да няма измама. Това е съвета. И да продължите напреде. Да се пречистите и да се съедините с силата. Защото тази връзка в момента Бог е между вас двамата. И нито той може да направи нещо, нито вие. На него му е отнета силата, за да действа, а на вас ви се дава сила да продължите напреде и да пуснете този човек. На духовно ниво, на мисловно ниво, да се освободите. И какво ще се случи с вас до един месец? Между вас двамата какво ще се случи? Значи той се възстановява от това как е постъпил към вас. Малко е било необмислено, несериозно или е имал несериозно отношение, искал е нещо от вас там по-несериозно. И в момента той се възстановява и намира себе си, защото явно е станало по някакъв начин сериозно. И вие и той се чувствате във вериги и в момента точно така, точно трябва да се освободите ви от тая мисловна дейност. И той и ви загубили сте се и двамата, а сте важни един за друг. И той има да се решава неговите, какво иска живота ви, вашия избор. На всеки да си направи извода по свободната воля. Вече когато пречистите и намерите себе си, ще се покаже на този етап, вижте си работят с вас. Да, емоционална раздяла трябва, за да се освободите точно емоционално, този човек да го пуснете ви и той вас. Защото той е в депресия и ревнува ви. Обаче в следващия момент не действа и квантов скок се иска. Така че, милички, не ви казвам нещо ново, но пък тук се разкри много дълбоко неговото състояние. Този човек в момента за чувства по никакъв начин не може да говорим, защото е супер объркан, супер във вина се чувства, неговото дете е наранено, ви по някакъв начин, срещайки се с него, сте бръкнали там, където не трябва, но всъщност трябва, за да види, че той носи вина за другите, а не поглежда себе си. И всъщност този човек не е егоист, но има неуспешни връзки, които в момента тази неуспешна връзка вижда. Всъщност той, ако е както е императора, нали, женения мъж, той в момента вижда аз какво съм.
Аз каква роля играя? В момента вижда каква роля играе, пречиства, какво иска като цяло. Така че какво ще се случи, остава във времето. На този етап има работа. От към пречистване какво ще се случи, зависи от трансформацията му. Но това е много добро, че е вътре в нея, защото можеше да продължава или с вас, или с другата жена по супер несериозен начин да се държи, повърхностен, а това не е добре, защото няма развитие. Така че всичко е Божиите ръце на този етап. А вие влезте в енергията на това да преживявате, да се радвате, излизайте с приятели и колкото се може, влизайте в енергията на осамотяването ми, да кажа. Отделяйте се така. Хората, които ви дразнят, ги махнете от себе си и преживявайте чрез чистота. Хубав ден и довиждане, това мога да кажа. Хубав ден ви желая.